Да, запис работи. Не знам дали този микрофон е достатъчно добър. Здравейте! Видеото, което виждате, ще видите по-точно, е направено отзад напред. Това е последна вечер в офшор кемп, който се намира много близко до Созопол. Или по-близко до бившия Златната рибка, макар че Златната рибка кемпа си го има. Тук е в гората. Миналата година бях тук и тази година пак реших. Тази година по стечение на обстоятелствата дойдох сам с апаратурата си и с една цел, където ще видите наистина в двата филма, които съм подготвил за вас. Нещо като видео влог. Как се нарича, не знам. Мисля, че е нещо подобно. Единият филм е целта, която дойдох в Созопол, да стана водолаз и съответно изкарах курсовете, които са 3 дена. Вече ще видите в самото малко филм, че там има някои неща, които съм казал. А другия филм е така нареченото Пустиняци в гората, или не знам точно как да го нарека. Това се случи с нощи. Цяла нощ не съм спал. Направих July morning, morning, ама не беше July. Лошото е, че вече е август. Даже в кадъра мисля, че виждате, нали, лекарството. Съответно, ял съм вече шкембе. И прегледах материала и се чуди дали изобщо да го срежа ли тук там или да го оставя така какъвто е. Много просташко видео за мене. Най-вече не можах да направя... Как може такова нещо? В цял живот съм бил с камера. Но съвте наистина държа телефон да снима. И видях си грешките. Следващия път ще се постарая малко по-добре. Ще изрежа само някакви опашки, начала, край, защото хората, които ще го гледаш, им весело, поне на тях им беше весело снощи, когато снимам. Ми, какво да ви кажа, наслаждавайте се на видеото, което следва, и съответно другото е лично мое за водолазния ми курс с подводни снимки и така нататък. Всичко най-хубаво, ако ви кефи, знаете, subscribe, даже и във видеото ще видите, на няколко пъти се подкава, но така се правило, не е чак толкова, аз си го правя за себе си и да ми е кеф. Наслаждавайте се, приятно гледане. Чао! Not a life of imitation. Distant us into the reservation. Defunct the pistol that you pay for. Disbunk the feeling that you stay for. In time I want to be your best friend. Eastside love is living on the west end. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the rain meant. Kickstart to go and generate hub. Sweet talk but don't intimidate. Stop the gods from engineering. Feel no need for any interfering. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even three of these? Coming from a space to teach you what the Pleiades. Итка, здравейте! Това е... Откъде? Tears I've dropped to be part of the wave can't see. Това кое? Мате Нико, готиното. Мате Нико, готиното.
Аз съм Чарли Варински. Добре, нещо, което искаш да кажеш на нашите зрители. Да се наслаждават на прекрасната вечер и на живота като цяло. Благодаря ти, Тони, нещо друго. Да отидем към момичетата, Или е най-интересно към момичетата. И сега отиваме с две прекрасни момичета. Може и без кадър. За 5 часа и половина беше взето решението. Беше измислен пълен график, целият ни простой в България. И сте в Сузон. Две прекрасна лунша на нашия кем. Нещо да искате да кажете повече или ще си пожелаете до следващата песен? Просто пожелавам следващата песен и ви пожелавам да сте щастливи и позитивни. И специално за Нико Готиното. И Нико Готиното, което е там и камерата застава всичко. Обичам ви! Мене ме няма! Айде това! И с това ние изглаждаме един друг кадър, да покажем целият кемп, нали, правиме тук едно такова завъртане, завъртане. Въртиме. Това ти е, нали, хората, които участваха в това видео. Най-добрите, казвам ви, супер сте, забавлявайте се и това е края на видеото. Благодаря ви, чао! И така, 2, 3, 1, 6, 7. Втора част. Тя няма да мърда, тя нищо. И сега, 3, 2, 4, 5, чакайте. Не, синхрони, момент, 3, 2, И това е припева. Те не могат да го пеят, защото аз ще го пея. Само синхро. И това беше Bluetooth, който прекъсна. What you say? Бързо да се смени песента, за да мога да прекъсна видеото. Което видеото се прекъсна в този момент, но не, няма да се прекъсне, защото... Какъвто е такъв е? Ти извади кипарската желязка. Не вие сте ухапан. Майкъл Стел шанс. И това беше прекъсване от Блуто. Благодаря. А ние дързите, само се поклащаме. Пате Нико, кажете нещо за камерата, моля ви. Да ви духате всички. Благодаря, благодаря. Камерата е много доволна. Ще и духат на камерата, на камерата. Ние ще ме предприете. Имаме въпрос от камерата. Бате Нико, как ще ни го духате? Камерата ви пита как ще го духаме. Под вода, докато изсъхне. Значи тази камера е... не може под вода. Благодаря. Ще потъне. Така че няма да духате на бате Нико. Повече ли... Ей, стари рани, заклинат от мачки. Това е дами канят кавалери, не отказва. Добре, мисля, че повече простоти ще очаквате в трета част. Чао. Само трябва да си обутат доволите обутат. Видеото в момента следва. И какво се случи? Така.
Това е трета част, която видяхте. Първа подготвителна, втора подготвителна, смисъл не толкова подготвителна, от типа както е фигурното парцаляне, в началото е волна програма, но сега вече какво се случва в един къмпинг, какво в крайна сметка мислите може да се случи. Пичките ги няма. Пичките ги няма и кой остана, в крайна сметка останахме. Аз, водещи на това предаване. Не знам дали като няма пички. Нико готиното лайф. Нико готиното лайф и... И Томи. И аз Томи. Аз си оставам само Томи Джи. Значи, сега да така довършиме... Но... Точно така. Но... Всеки може да си каже в един момент, аз се включа сега. Притеснителен съм аз, не искам да си точно така. Да, разбирам ви. Разбирам, Томи. Да, живея на популярно място, след това няма мога да се прибера вкъщи. Да не сте Банишоре, не. Не. Това е София или къде? Ние се... Павликени. Пак да кажем, в крайна сметка, драги зрители, само ще направят чек контрол, дали наистина това тата по тия се записва. Обръщам, виждам, рекът свети. Да, видях, че рекът свети и всичкото това до сега се е записвало. Даже и звук има, звук, всичко има, питиета има, но човещина, човещина в този свят няма. Няма човещина. Сега в момента сме намалили музиката, защото те викат тоя капут, какво направи и започна да снима. Да, да. Именно. Но ние в крайна сметка, ние се намираме на мястото на събитието. Мястото на събитието. Мястото на събитието. Те мулат една салата, но няма никакво значение това. Мястото на събитието, това е България. България, България и така нататък. Нали, ние се намираме в гората. Ето там, вижте, гора. Даже може би, ама трябва да натисна телефона обратно, за да може да се види гората. В момента виждате един идиот, който говори глупости. Екзотира, така, започнахме, има един такъв проблем. В един момент, винаги, когато имате планиране, момичета и така нататък, и да няма пичка, ето, вече избягаха. Теснятите. Тесняците, една, друга и така нататък. Не може, това не е живот, да почне от там. Това не може така да се случва. Това не може така. Смисъл такъв, момичето където е тръгнал, като си е седнал тук и у нея двете, двете и си заминаха там на някъде. На Нико фирмата е номер едно. Така, до този момент простотиите, които ми са в главата, са приключили. Това е край на трета част. Чао! There's a technical problem. No. Everything is fine. Okay, the stage. Even your subscribers, man. I'm sorry. The stage is behind me because they already know the stage. Okay. So Charlie's just check everything is working. 40 seconds time. Charlie will bring Charlie, the falling ball. Guys. Up, Charlie. Guys, if you see this, unsubscribe if Charlie doesn't drink this shit, man. Really. I'm sorry. Probably the length is not too long and maybe we will be cut something, but anyway. You found your match, Charlie. Oh, it's no. Very little. Okay. Okay. Guys, just to explain to everybody what's happened. Okay. Everybody. Look at this. You can see Charlie looking live. No. Fuck it. Right now. No, three, shut yes, up. Two. Shut up. Look at this man. So this man just brought me this guy. Drink a little. It's like 10 milliliters, but man. But before this night, I just very drunk. But anyway, I just drink little be like that. But tomorrow, this night, not tomorrow, right now, you'll see. Cheers, mate. Three, two, one. Oh, we did it. Blackout. Right now you can hit the subscribe button. Absolutely. Okay. Thank you. Okay. Thank you. Subscribe my shitty channel.
Okay, maybe that's maybe seventh part. I just need to cut around between all of this operation. But anyway, right now we started on the show. Where exactly we on the Sozopol Beach? So Sozopol Beach. Sozopol Beach. Sozopol. Yep. So you want a joke? Okay. Three little ladies sitting on a bench. Three little babies sitting on not, a bench. Not okay. Babies sitting on a bench. Yeah, check three it out the frame. I'm sorry, thank you. Grandmas sitting on a bench. Yep. Comes a pervert. No, the teapot is not do it like that. That's what we, okay. Three grandmas sitting on a bench. I got it. There comes a pervert. Okay. Flashes his dick. Okay. Two of them got strokes. The third one didn't touch it. Okay, guys. It's a little bit like that, but I just be a teapot and after that we go the other guys. We'll be cutted right another now. Another joke. Oh no. How about it's another joke? So, yeah, sure. The little girl is walking in the forest and she sees her grandma. Grandma, grandma, why are your eyes so big? Oh fucking shit, nephew. Just let me shit. Cool, man. Cool. I'll check it out this one. She's the shy one. She's the shy one. Check this out. Check this out. Sometimes shit happened. Okay, this cut. This is gonna be like a Borat movie, man. Пускам видеото. Малко намали музиката. Така, добре ли? Още 2 децибела по-надолу, да видиш. Намалих я. Благодаря. И така. Айде на здраве. Здраве. Започваме с този кадър. Извинявайте, включих се на живо. Това ще бъде монтирано в моето ток шоу или каквото и да било. Да. Ще го кажа след това, защото не се изненадавате, но винаги го правя по този начин. Здраве! Това е вече 45-та, 57-та част, но започваме от един момент, който никой няма представа откъде ще започне. Първо ще започна. Ще започна с мой приятел, който беше закъсал до ушите. Марли. Само секунда, ще остава. Пикият е тук. И започвам леко по леко. Той си избра музиката отзад. Ето, не. Трябва да се чуваш. Съжалявам, трябва да се чуваш. Да, слушам те. Първият въпрос. Паче, като имаш БМВ, защо си тръгнал в песока, бе? Пас, пълни. Пас и БМВ. Да, да, кой това бе? Мерцедес. Май малко се забих. Ето къси е бамай. Cheers.
Everybody just wanna translate. He said it's don't shit around motherfuckers. Što ne ti je baputkata majna be pedas ne idem? That's Bulgarian sound. You the motherfucker idiot! All for you. I'm sorry. The world I love, the chains are hard to be part of. The wave can't stop. Come and tell me when it's time to. You want to look like a guy, grow yes. your beard. If not, shave it. It's not cool like this, man. Again. And you mean you, it's like a fake. You man. Just yes, yes. And the like, the fact that you just film your beard, not your okay. face, I'm sorry. That's very bad. I'm sorry. Wait a minute, I'm passing out, win or lose, just like you. Far more shock in it. How do you swear in Bulgarian? Isus Stoichkov. Isuzu Stoichkov, Bulgarian guy. This is like a Japanian car, Isuzu yes. Suzuki. Absolutely. Okay, oh, like I'll be saying like Isuzu Stoichkov. If you that's the coach over there. How do you say it? That's the coach. He's a soccer player, you know. Soccer player. Isuzu Stoichkov. And he said, Što не ти е бапутката майна, бе, педра смота да ти е бапутката майна загубена. Ти уред ли си, тук ще ми правиш един пос. Holy shit. Can't stop the spirits when I need you. This life is more than just a read through.